Господине, как се казвате? Казвам се Николай Захариев Танев. Откъде сте? От Плевен. Лекували сме вашата съпруга. Моята съпруга преди 10-15 години. Да. Имаше много силно главоболие. От многото прегледи, направени при лекарите, и даваха само болкоуспокояващи, които я оправяха за момент и на след 2-3 дена пак се повтаряше. Също... Казвате много тежко главоболие. Главоболието беше толкова тежко, че чак се е прибила на земята от болка. След прегледа тук, който направихме, и изпитите билки от препоръчени от тук, от този кабинет, да, болките отшумяха и до сега това главоболие вече го няма. Вече 10 години и повече. 10 години го няма. Добре, много ви благодаря.